Какво хора, аз съм Васил. Аз съм Станимир. И ще снимаме нов дракон, нов дракон, нов клип. Но един приятел ми каза, че забравям постоянно да слагам номера. Този път ще преброя клиповете и ще сложа номер. И този клип е специално за един приятел. БГБ Демон. Специален клип. Ще питам него каква поредица да кача. И ще ми каже. Но мисля аз да кача една друга. Докато вече пристигнахме. Така, пускаме голям екран. Да видим нощния бял с коня донесъл. Нещо си. Отваряме го. Призвиди. Омага. Сега той е железния. Риба. Дай ми полезна риба. Дай ми полезна риба. Вижте. Само вижте изручета. Между другото вече има този. Много хубав, много лови. Лови. Я да видим пакета. Риба, дърва, зъб. Всичко ми е припълнено. Хепи. Ако някой не знае какво означава хепи. Хепи означава щастлив. Сега да апгрейдваме. Има много неща. Този ще го пратя на бой. Там, в залата. Ето ще ви покажа къде отива. Ето отива ето на тази арена да се тренира. Вижте. Влиза направо в арената и се тренира. Да стане по-мощен. Да, а пък между другото, да ви кажа. Вижте, преди привъртах тази игра, много лесно беше, нали? И ето този беше тук. Там беше. И този един от големите, чакайте да ви покажа другия голям. Ето го другия голям. И той е втория голям. В смисъл третия, да се каже често. Този е втория. Втория по големина. Заключен ти е. Да, заключен ми е, защото не съм я превъртял още. Аз се превъртях само един път, но сега ще превъртам пак. Ще опитам на цяла поредица. Ето го и първия голям. Той е един от най-новите. Този, нали, ония ледения. Ето ви го показах, четвъртия. И пищящата смърт. Те трите са най-новите. Но най-новия е горския. Той най-новия е ония ледения, а третия най-нов е ето този. А четвъртия най-нов, той изобщо не е нов, той е от старите. Все тая. Сега да учим при драконици. Хора, много клипове нямаше. Съжалявам за това. Лято трябва да уча, трябва да играя с приятели. И... Особено и аз. Да, ти пък изобщо не ми говори. Я да ми тук какво има. Защото пиша много малко. И опитвам се да спечеля тя всички. Гледайте. Опитвам се тя всички да спечеля. За сега съм спечелил само един. Стат ми още един. Още 12. Така, диаманта, добре. Това са офертите. Имах 3 звезди. Все тая. Нещо ми се бъгва. Зацепва. Уния, 13 минути. Никой нищо не е видял, никой нищо не е видял. Пак нищо никой не е видял. Нямам пак толкова. Трябва ми дърво. Какви мисии? Какво искаш, брат? Отиди се върни. Много време. Чао, бизъп. Ще видим чак утре на другия епизод.
Колко часа тебе? Не знам, не ме интересува, не ме бе. Много и късно. Чай, сега ще видя. Часа 1 часа и 2 минути. Аз не съм да спам. Много кратък го направихме. За края ще ви пуснем едно друго нещо. За накрая ще ви пуснем друго нещо. Ще ви покажа направо чисто ново нещо. Направо ще ви покажа новата поредица. Ей, аз съм ти качвала някакви яйца, съм ти качвала. Ще ми отблагодариш, не? Направо покажа. Между другото, мои са 2-3 нови поредици може да качвам. Първо ще довърша едната, после другата, а после другата и после другата. Не се знай, да има време. Аз не съм като Heaven, Bull и DRG. Не съм машинка като тях. Тия на ден си го качат по 60 клипа. Аз на ден си качвам по 4-5 клипа най-много. А най-малко Даже- 2 клипа. Абе, стига си ма бутилка. Това е новата поредица. Направо ви я показвам направо. Да я знаете. Да. Това ще бъде следващия епизод. Ще пусна най-голям екран. Погледнете какво чудо. Ето това е новата поредица. Ни пак някакви други дракони. Има лединката. Много яйка. Вижте. Този целият остров съм го спечелил. Никой Ще не ви го обяснявам спечели. на тази игра. В смисъл, ще почна от моя фейсбук да играя. Ще почна чисто нова игра. И, нали, там вече ще можем да направим, да ви показвам как се снимат брат, клипове. това такова... Другата поредица ще е на тези. Пак са някакъв от тия вид. да. Така че няма. Това е просто. Аз да не съм като демона. Направо те си ги избирам. Добре. Кажи. Още 10 минути ще бъде клипа, хора, да знаете. Ще се опитам. Вижте. Погледнете. Погледнете. Аз съм просто про. Хакер. Аз съм направо про. Гледайте. Този. Гледайте само. Тай. Гледайте. Двама и ние същи са. Еднакъв левел. Тук, да не казвам кои съм качвал. Тук апгрейд на 10, той е 10 левел. То се 5 май, не 4. Чай да го дигна малко те. Не за кеф. Нали кеф майна, брат. 10 левел. Не ми стигна храната. Майната му. Трябва ми много храна. Пишете в коментарите какво да опитам да направя сърце от тия всичките. Тук какво е? Yeah, bitches. Аз мога да ти кажа. Не ми трябва. Как да си спечелиш това ония магиосника на другата игра. Аз е тая. Бомба! Какво ще ми дадеш? Злато. Не ми трябваше, но бързи. Опустите, беги от тук. Не ме интересуваш. Не ме интересуваш дядка с бастун. Храна! Алелуя! Бейби, яш ми. Бе! Нищо не сте чули. Станимира постоянно проваляш клиповичи. Алелуя! Но ми са силни. Остави много злато, бе.
хора, клипа е на привършване. Надявам се да ви е харесало всичко. Това беше всичко от нас. Subscribe, лайк и коментар. Чао!